за најдобриот мајстор на покриви за Асен од Краводер. Авела од Асен, онај баро. Ето Асен најдобриот, бачка работи здраво своите деца. За тях здраво бачка и всичките ги мачка. Тој е опората на своја син Живко и благодарни само те. Асен ви показва как се работи на брзи обороти. На него много му върви, има тој много пари. Ајде, ајде! Ајде, ајде! Башта, децата само срцето, пълно му е портмонето. Като Асен няма втори, харчи милиони. Евала на неговата жена, Христина се казва. Тя гледа си дома и му стои зад гърба. Няма като тяхното семейство, толкова сплотено, горди мама и тати са. Те пълно е тяхното сърце.